Ето го мечето Теди от комплекта за плетене на Естела. В това видео ще ви покажа как можете да си го изплетете, дори да сте съвсем начинаещ. Отваряме комплекта, който съдържа прежда, инструкция, кука, пълнеж, бял и черен цвят, игла, маркер и започваме. Инструкцията е най-важният елемент, който следим през цялото време на плетене. Нея ще получите и на български език в PDF по имейл, след като направите поръчката си на сайта на estela.bg. Взимаме инструкцията и започваме с сплитане на първия крак от мечето. В първия кръг трябва да направим магически пръстен, който е основна техника за плетене на амигуруми. Можете да гледате и видеото в колекцията ни с 7 основни техники за плетене на една кука. Магическият пръстен представлява образуване на хикс, през който промушваме куката, изтегляме нишката, усукваме, намятаме от преждата и изплитаме заедно двете нишки. След това промушваме куката в средата на кръга и изтегляме нишката. Изплитаме двете бримки на куката по този начин. Така получаваме първата бримка от магическия пръстен. А по схема трябва да изплетем 6 такива бримки. Това се случва, като повторим техниката от преди малко. Промушваме куката в центъра на кръга, изтегляме нишката и изплитаме двете бримки заедно. След като сме повторили това 6 пъти, издърпваме нишката, за да оформим пръстен. Сега можем да поставим маркер, обозначаващ край на първия кръг. В следващия кръг трябва да увеличим броя на бримките на 9. Това се случва чрез техниката нарастващ бот, който представлява изплитане на два ниски пълнежа от една и съща бримка по този начин. За да увеличим броя на бримките на 9 в края на кръга, следваме следната схема. Един нисък пълнеж в следващата бримка, нарастващ бот в следващата и повтаряме това 3 пъти. По този начин втория кръг е завършен и може да поставим маркер. За трети кръг използваме същата техника. Просто следваме нова схема. Този път имаме един нисък пълнеж в следващите две и нарастващ бот в следващата бримка. Това повтаряме 3 пъти. На четвърти кръг просто обикаляме полученото кръгче, без да увеличаваме или намаляваме броя на бримките. Накрая издърпваме нишката, отрязваме конеца и сме готови с първия крак. Повтаряме абсолютно същата процедура, за да получим и втория крак от мечето, с разликата, че тук на края на втория крак не отрязваме нишката. В пети кръг ще присъединим двата крака, следвайки схемата, на която е посочено да изплетем 3 веришки, което става по съвсем лесен начин. Премятаме от преждата на куката и изплитаме през бримката. След като сме повторили това 3 пъти, взимаме вече изплетения крак и забождаме куката в последната бримка, там откъдето виси конецът. Изтегляме нишката с помощта на куката и изплитаме бримка. След това продължаваме с обикалянето на крака, като във всяка една от 11-те бримки изплитаме по един нисък пълнеж. Изплитаме по един нисък пълнеж и във всяка от 3 бримки на веришката от едната страна. След това продължаваме като обиколим и другия крак напълно, изплитаме по един нисък пълнеж от другата страна на веришката и тук вече може да поставим маркер за край, като бримките в края на пети кръг трябва да са 30. В следващите 7 кръга от 6 до 12 просто ще обикаляме плетката, изплитайки по един нисък пълнеж във всяка бримка. Единственото важно е да сменяме мястото на маркера, за да знаем кога идва ред на 13 кръг, в който започваме да смаляваме плетката, за да се получи извивката между тялото и главата. В 13 кръг следваме следната схема. Нисък пълнеж в следващите 3 бримки и намаляваш бот в следващата, като ще повторим това 6 пъти. А ето и как изглежда това нагледно. Изплитаме нисък пълнеж в следващите 3 бримки и на четвъртата бримка изтегляме нишката, но не изплитаме. Изтегляме още една нишка от следващата бримка. Сега вече имаме 3 нишки на куката, които изплитаме заедно. По този начин правим намаляващ бот и след всеки следващ кръг постепенно плетката ще започне да се свива. Повтаряме същата схема още 6 пъти, както е отбелязано на инструкцията. След това сваляме маркера и сме готови с 13 кръг. След като сме освоили техниките на нисък пълнеж, нарастващ, намаляващ бот и магически пръстен, сме съвсем готови да изплетем цялата играчка. До самия край на елемента с тялото следваме схемата по същия начин, като в 18 кръг е отбелязано, че е момента за поставяне на пълнежа. А ето и как лесно можете да приберете стърчащите конци. Промушвате куката и издърпвате конеца навътре към обратната част на играчката, като го прибирате с помощта на обратната част на куката. В
края на 18-ти кръг ще сме смалили плетката до толкова, че вече ще се личи тялото на мечето. Тук не отрязваме конеца, а добавяме още малко от пълнежа, като след това продължаваме с главата. За да постигнем това, стартираме с нарастващ бод във всяка една бримка, за да удвоим броя на бримките. В следващите редове отново следваме точна схема на ниски пълнежи и нарастващ бод. Реално, след като сме изплели тялото на мечето, сме усвоили основните техники и просто продължаваме да ги прилагаме, докато накрая получим това. Стърчащият конец затягаме добре и зашиваме с помощта на игла във вътрешността на играчката. След това отрязваме с ножицата и конецът не си личи. Следващите елементи, а именно ръце, уши, муцунка и опашка, се изплитат по същия начин, както и досегашните. Винаги започваме с магически кръг, а в следващите редове правим нарастващи бодове според схемата, а след това намаляващи бодове, за да свием плетката и да завършим елемента. Отрязвайки всеки от отделните елементи, накрая е много важно да оставим средно дълъг конец, който накрая ще ни послужи за пришиване към тялото. Ето и как да си изплетем яката на мечето, която може да изглежда по-сложна, но всъщност е съвсем лесна техника. Започваме с изплитане на веришка, подобно на онази, с която присъединихме крачетата на мечето в самото начало. Този път веришката ще е с дължина от 19 бримки. Започваме като направим наметка на преждата през куката и в третата бримка промушваме куката, изтегляме една нишка и сега на куката имаме 3 нишки, които изплитаме заедно. Същото нещо ще направим още 2 пъти в същата бримка по този начин. Наметка, промушване на куката, изтегляне на нишка и изплитане на 3 нишки заедно. Това е средно висок пълнеж. За да се получи този къдрав ефект накрая, продължаваме да плетем по 3 високи пълнежа във всяка една бримка. Накрая получения резултат ще изглежда по този начин и много лесно ще го пришием към тялото на мечето. Сега следва да изплетем муцунката на мечето, ушичките и ръцете, като всичко това се случва по същия начин. Отново започваме с магически пръстен, в следващия ред увеличаваме броя на бримките според схемата и сменяме мястото на маркера на всеки следващ ред. Ръцете и ушите на мечето не е нужно да пълним с пълнеж, защото те изглеждат достатъчно обемни, когато се пришият към тялото. Когато сме готови с бялата прежда и муцунката, можем да зашием и линиите, които ще оформят лицето. За целта разделям черния конец на 2, за да не е твърде дебел и го промушвам от задната част, като оставям известна дължина на преждата. Зашивам в средата, промушвам отново от задната страна на същото разстояние, като другата точка и вадя иглата. Вкарвам иглата на същото място, измъквам я в средата между двете чертички и след това правя още един шев през средата. Сега вече можем да пришием муцунката към тялото, като промушвам иглата и правя шев през всяка една бримка. Обикалям цялото кръгче по този начин и накрая преждата промушвам в произволна част от тялото на мечето и правя това няколко пъти, докато накрая отрежа нишката. По същия начин прикрепям и ушите, водейки се отново по схемата, за да знам точно на кой ред да ги поставя, за да са симетрични. Пришивайки ръцете, отново се водя по схема, за да ги поставя на правилния ред. Най-накрая, за да вдъхнем живот на нашето мече, ще ушием очички с черния цвят. Мушвам иглата от задната част на главата и започвам да пришивам неколкократно около една и съща бримка, за да получа тъмен цвят. След това извеждам иглата за другото око на абсолютно същата позиция и отново с иглата пришивам няколко пъти, докато окото стане еднакво с другото. Отново скривам преждата, като промушвам иглата вътре в тялото на мечето и отрязвам нишката с ножицата. И вуала! Това е нашето сладко меченце Теди, изплетено само за няколко часа. Подобно на него, по същия лесен начин и чрез тези техники можем да изплетем и други амигуруми формички или играчки. И ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, за да получите известие, когато качим видео и за другите наши герои от поредицата.